Добро утро, приятели! Тихата заплаха за децата. Слънцето вече е високо и днес ще говорим за витамин D3. Още повече, че е лято. С вас Лариса Василева, приятели! Искам да споделя точно тази сутрин експертното мнение на професор Гичев, което той наскоро сподели в своя блог. Той казва: наскоро съм беседвал с детски невролог, и то лекар висша категория. И от разговора се разбра, че тя, лекарката, на всички свои пациенти, а това са предимно тинейджери, ги кара да направят изследване на нивото на витамин D3 в кръвта. Оказало се, че дефицит на този витамин при децата, и именно дефицит, крайна недостатъчност, вече има почти катастрофални размери. Тоест, нивото на витамин D3 е по-малко от 20 нанограма на милилитър. Не толкова рядко се срещат дори и стойностите под 10 и дори 3 нанограма на милилитър. Тоест, витамин D3 практически липсва. И това е напълно обяснимо, тъй като съвременните тинейджери по-голямата част от живота си седят в помещения пред екраните на своите смартфони и други устройства. Най-голям риск от дефицит на витамин D3, това е дефицитът именно при тинейджери, приятели. Още повече, че нивото на витамин D3 при тях, за да функционира техния организъм нормално, трябва да бъде поне 50 и нагоре нанограма на милилитър. Една от възможните последици от недостига му – това отслабен имунитет, а следователно и чести настинки и инфекции. Да не говорим вече за слаби мускули, умора, постоянна раздразнителност, вие се чудите защо са такива, лошо настроение и, за съжаление, депресии. Висока степен на инсолация, т.е. много слънце, както често си мислите, не е гаранция за нормалното ниво на витамин D3. Вие си мислите, че сега през лятото, дали нека да ходим повече по слънце и ще го синтезираме. Не, не се получава. И това потвърждават изследвания. Представете си, в Бразилия и в Арабските емирства слънцето там със сигурност не липсва. И друго изследване показва, че в Южна Европа недостиг на витамин D3 се среща по-често, отколкото в Скандинавия. С други думи, трябва допълнително да даваме на децата и сами да приемаме витамин D3. Но защо да изберем витамин D3 от Siberian Wellness? Какви са предимствата? Маслена форма на разтвора. В състава само холикалциферол и MCT масло. Нищо излишно. За разлика от водна форма, не съдържа консерванти и стабилизатори, а това означава, че няма да има никаква алергична реакция. Това е изключително подходяща форма дори и за най-малките деца. Лекота и точност на дозиране. Една капка от този разтвор съдържа 200 международни единици, а в цялата опаковка са 200 000. Това е особено важно, когато са необходими високи лечебни дози, за да възстановим нивата му. Простота в употреба. Опаковка, която има дозатор с пипетка, можеш да капнеш под езика, можеш да го сложиш в някаква течност или директно в храната. И оптимално съотношение на цена, качество и ефект. И приятели, Siberian Wellness предлага и други продукти за деца с витамин D3 за профилактика на неговия пълен недостиг. Сироп с витамини и минерали Дино Витамино. В една чайна лъжичка от този вкусен вишнев сироп се съдържат цели отново 200 международни единици. А ако искате да дадете бомбонче на детето си с витамини, тогава може да изберете имунотопс. Бомбонки с витамини А, С и Д и в две такива бомбонки
вече ще намерите 120 международни единици от този слънчев витамин. Приятели, не забравяйте, лято и слънце не означава, че имаме достатъчни нива на витамин D3. Да помогнем на децата ни и да махнем тихата заплаха за тях. С вас беше Лариса Василева. До нови срещи!